Здравейте на всички, аз съм Ники The Black Knight и добре дошли в още един епизод на играта Free Fire. Днес ние ще разцъкаме с приятели, като ще играем Lone Wolf, Clash Squad и малко Battle Royale. А на вас, ако такива видеа ви харесват и искате да продължа с тях, може да се абонирате, да оставите един лайк в подкрепа и да споделите видеото, за да се разраства в канала. А сега, нека да започваме. Здравейте на всички, ето ни в първия раунд. Аз съм с моя приятел, който ще го види след малко. За избрал съм ножове, гледай да не се прецакаш работата, че ти ножове бият адски много демидж. Как те убиха веднага, бе? Хетка ми набиха. Бек с къл. Добре, как успяха? Не знам. От първия с показване. Затова мразя тия ножки. Нищо, аз ще го върна и са. Да, много бързо се кефи. Да, сега ще видим бърщалка. Зад мен е Ники. Къде? Скри се! Скрил съм се някъде зад мен. Да, зад мен е снашка му би горе. Избърби му. Ето. Нещо много бързо си израдва. Тя като няма ножки 5 рунда ще видим, тя може да се откаже по-рано. Много се мислен, бе. Чаята на малко. Дигъл. Ексам, идеално стоиме заедно и ги ръшкаме. Не ги ръшкаме, заедно и ги траиме. Да, само да не бият хетките. Размадай се. Ги отгоре. Едната е отгоре. Двете са отгоре. Ето ви. Да се не види хедшота с дигъла. Толкова наспамих, сигурно изпамих един патрон. На малко са. Едната е... Човек. Готово. Там ги на двамата на една плюнка и накрая ще му вържем от цели гала. Значи, гледай са, смени на Дигъл, смени на Фриска и като ги видиш, се цели и им вземи живота с Фриз граната. Кремен. Да, брат. Тому пак ми наби хетка с Дигъл, бе от тук. Къде се намира? Отзаде там, къде е му долу, къде го метахте там. Горе, лево. Горе. Дай, Ники. Добре. Искам да я убиеме. Значи първо се целиме в тета, защото ме дразни с това как се... Мак 10, Мак 10 на трето ниво и Мак 7. Мага. Помпата. Успех, че съм го видях. Нищо. Дайде. Къде си? Баси, мама. Скри се. Браво! Браво! Тя му потанцувам. Това няма пропуск. Няма, дай да ставим на 4 на 2. 4 на 2 да ставим и тогава ще му танцуваме. Та пропуска няма. Тая е долу, да знаеш, че е тая долу. Да, видях я къде. Не, тая слабата е там. Тая отива при нея. От другата страна ще дойде сигурно. Да, идва от другата страна.
Браво. Остана она самичката. Ай! Аре бе! Айде, до сюда. И ето затова не бързаш да се радваш. Защото не знаеш какво ще бъде. МП-40. Ама седиме заедно, трябва да седиме заедно. Скар, моето. МП-40 иска... не, ножки. Айде. Припатках. Скар даже на 3 лево. Крий се. От другата страна. Към мен, хелп. На малко е. Трябва да са. За те. Аре! Браво! Нали много се кефаха? Айде, на! GG! Да се пълно вода. Яла, пей му ужас. Да се... Включихме, Ники. Дет сме. Що бе? 10 лева АВП. Ето, какво като 10 лева АВП? Сте мога да спа... Един ще дойде от тази страна. Още ги дава. Помощ. Един е гол. Айде. Помощ. Колкото са 10 лева АВП, просто седиме заедно. Значи, гледай са, тактиката е следния. Не се показваш през тия. И ги чакаш да видиш... Не, спри да се целиш. Скри се да видиш, на къде ще тръгнат. Скри се да ти оцелят глава. Няма ме целя. Видях го на къде. Ето, видя, аз го направих. Оцелих и глава, като тя много дълго се прицелваше. На къде тръгна? Вот стане. Той е един афъка. Не е в... да. Аре, брат. Какво ставаше, бе? Точката им беше много да читаш. Ще чакаш ли се тази игра само да се напълна вода? Добре, айде. Какво друго да избера? Не, сега, като свършим. Да. Айде, става помня. Четироголно тук ще да... Няма да видим сега откъде ще дойде. Ти не ми кажи, че се отказаха. Не. Кой? Тия ли? Да, те двамата не мръдат. Да, един е в топ. Ама другия не. Толкова да беше, убий го. Не знам къде. Гърби го, бе. Еви. Не очакваше помпата. Човека си се превързва спокойно, изобщо не бърза, само помпа пам. Не горшка и не знам. Искам да бия в като... Отрепа ли го? Да. Боня! На малко тия. Как го е тази игра са базика? Къде ми отидеха по турните, аз стрелях в лява тия. Оня тия афъка горе, мани му. Да, това няма се занимава като с него. Оня го оставих на плюнка, човек, го е къде. Оня му набика, го оставих на плюнка. На един удар ти беше. Отиде напреде. Напреде ли? Да, някъде напреде. Бей го това. Да, казах ти, че е напреде. Дай му помощ. Чие ли са? Нямам аптечки. Аре, покажи се.
Ага, видях го къде. Айде! Тичат. Я да видим кой ще сбере. Той вече се предава, той се предава, решил да си яде победата. Аз той да плесна на... знаеш какво? Скрий се, изчакай го това да се покаже. Изчакай го да се покаже. Не го разпей. Не знам. Той един човек няма какво да не направи да се... Къде? Аха. Къде го къде? Къде го толкова? Айде, чао. Да. Чай малко само си напълно. Да, айде. Така, здравейте, добре дошли в следващия мод. Тия веднага започнаха да се стрелят. Пак ли? Не. Скри се. По-добре се скри, не го ръшкай. Тук е малко човек, бе. Гети кемпер, абе той какво прави четворката, бе? Де го? Да, брат. Умести се. Добре, какво правят нашите? Четворката сари так момент, бе. Нищо ме не ки обръщалка. Ала, защото предния път излезахме като че те се събериха. Какво се разтърнцува този човек? Ние сме с една точка назад, той танцува. И се хърват патроните. Добре, мръдни ли? Долу. Лей, то как кръшва? Капанора. Долу. Де, мръдните са, бе. Още са там, значи още са там. За какво ръшкат? Вляво отпред горе на камиона. Да, виждам го. Я бързо при мен. Така, че да се скрия. Ага. Остана един, който е там. Ча да взема малко метки да вече няма. Сигурно долу зад това. Зад някой от контейнерите. Ето го. Къде? Браво. Аз ми има по-хубавото оръжие, защото не съм го ползвал. Ама аз съм... Първо място е. Нямам патрони, няма добре. Време е да си купа и екипировка вече. Айде, време му. Готов. Лоши... Къде каска? Не, аз това го имам. Ти слурпи ли си взел? Аз го взех това импи. Аз това ще го ползвам за далечен бой, че MP5-цата е за близък. А то ми е изтекал скина на MP5-цата. Абат, той всички подушат. Един е долу. Не, какво е? Защо ми отказа контролера? Може да е. Браво. Добра игра. Тук има ВП. Дай нещо за замяна. Купи СВД-то, имаш ли пари за СВД? Имам. Дай СВД, аз ти дам АВП. Айде. Ела насам. Дай СВД-то.
Ай, дръпни бре. Фърли го това, аз ще го замена. Как? Фърли, СВД-то, аз ще... Готово? О, няма патрони само, че. Фак. Колко патрона имаш? 5. Баси. Стой, имам патрони, ела тук. Тук, ето, остави ти патрони. Да мога го зареда. Така, готов си. Имаш патрони, нали? Те, тама, внимателно, само да не те нокнат. Един е нокаут. Готово, другият е долу. Другият е там, това. Трябва ли при мен? Тук Франко, отделно пази тигъра. Дере, какво става? Аз се цяла в... Това не знам как не го видя. Добре. Още едно не заде тук. Внимателно. Я толкова има всъщност. Той има грозва. Ох, помощ! Той с червения. Тук отзади. Тук, точно зад вратата. Браво нашите бе, браво. Браво деве, супер. Добре, какво става сега? Нямаме ли хоризонтални за какво? Нямаме хоризонтални. Аз мога да си купа и много неща, аз имам 3300. Аз имам 110. 1010. Ще си взема и това. Или това. Тук въшка мога ги снайпвам. Не знам, по-добре се крие зад... Де знам. Тук как ще им бия глави, тук... Тук има някой, оттам си стреля нещо. Там зад контейнерите. Тук отзаде. Къде? Тук. Къде съм аз? Добре, наши ще се делят. Не! Чакайте да запазва единия, че той е... Някой мен да ме пази, че... Шумна сигурно. Някой зад мен! Добре! Нашите какво прави? Защо не служи стена? Това съм аз. Толкова прави тук, да, брат. Защо не служи стена? Брат, ти си брат идиота! Виждаш ли за какво не игра тия игри? Защо? Бас идиота, брат! Затова си играме Battle Royale по-добре. Хора, ето заради това няма клас клад. Защото по някой път играме с някои, които са пълни некадърници, като етета. Изобщо не трябваше да я дигам. Повече няма да я дигам. Ако ще дигам някой, това ще си само ти баси мамата, брат. Добре ли седи такова? Защо не направи нещо, например, преди нещо да го стреля нещо, стена да сложи баси, бе. Фнал. Там. На малко, набих от дойчики. Ела тук, бе. Така. Охо. Така. Аз съм пак с МП-40. Не! Това май... Не знам кой. Не се откривай. Тия наши не знам какво правят. Помощ, бе! Това ще купа едно. Готово, бе! Добре, че сме ние. Така, знаете, добре дошли. Battle Royale.
Лоскин също. Да, имам право. Да. Аз имам един с пингвин тала. Бе, ни пигмините на скара. На хангари ще скочат много хора. На хангари да ще скочат много хора, не. Тогава на пик. Да бе, дай да ни убият в първите секунди, не мерси. Аз да фъртъкам. Бе, от тук на Риверсайд може би. Мила е много далече. Риверсайд е... Муле ли го? А? Муле. Мил бе, какво муле бе? Какво муле? Добре, айде скачаме. Моето какво лофи бе? Кое? Моето... Мале, какво се направи с контрола бе? То много лесно, не мога да видя. Завърти на лево, че скачаме океана. Съдай. Те това е, да ще умреме преди да сме почнали. Просто чудесно. Чакай да не скочим по на... Охо, аз не намерих. И аз го намерих това. Намери, лутекер! Леко, че се намери това. Това трябваше да го оставя да взема някои неща. Защото това не беше вземало някои неща. И сега ще се... Сега играта ще му... Сори. Трябваше да го оставя да вземе някакъв... Опа! Уби го с шурикейт. Браво. Това трябваше да го навикам, това трябваше да го оставя да вземе 2-3 предмета, защото сега както не беше вземало на това нещо. Той имаше калашник. Той имаше калашник и шурикейт. Ти се правиш. Айде, готово. Я познай с това намерих още с птичия поглед. Какво си намерил, викаш? Виж, кой носа. Аз го намерих още от като скочихме през скочихме. Аз намерих една МП-40. Аз си намерих марксмен. Аз намерих за арсенала. Те не знам да го видя. Я да ми жабата. Жабата ще ми даде. Пълни глупости. Не са толкова големи глупости. Мога да взема това. Тук има МП-40. Това не е, това го взимам. Намерих бултекер. Аз съм готов от към оръжие, трябва само да им търся такова. Кажи го, трябва да им търся само това. Апгрейди. Да не до хангар. Айде, чакай само да взема това. Сигурен съм, че някой ще има да кемпи на хангара пак като предните пъти. Какво ти пука? Айде, къде? Да. Ти много си се отделил, бе, я изчакай малко. Така, който се дави там улутва. Улутвам, ама взима една по-добра оптика за лутекера. Или за каквото там съм взимал. Както си знаех. Да... Както си знаех. Това се знае. Взех си демичи. Какво демичи това е? Както се знаех, че ще има един. Браво. Я да видим насам. Насам няма нищо. Сега има още един тук, аз съм сигурен. Да, още, Килстрик, браво. Има още 3 Наприте човек, 4 човек са стакнали. Да, аз миналия път така ги отрапах с помпата. Ого. Я да им кой не много сетят не се дадем. Ого. Дали не раздеква? Не съм го взел. Манга сетка има. Изкар... тук съм аз. Да, излизай. Манга сетката изкара ги си. Човек! Ах ти! Ти какво очакваш? Може би вече съм го взел. Не! Айде! Що бе затворя? Айде! Така ли да не? Чек, като ми скара къ. Айде бе, няма ли някакъв заглушител, нещо, бала?
Не, Бас! Я. Не, взел съм, супер. аз съм взел, ме. О, че. Чай, ще го отрепа с катаните, май. Не. Ами... Да. Ще поставите. Какво стана? Знаеш какво искам да направя? Какво? Тук има още един панем таратайката, ще рем долу. Че съм сигурен, че ще има хора там. Аз викам да идем да купим още един ключ за арсенала, защото аз поне имам за още 2 поне. Тук вътре на пик има и ти вземи. Да, ще мога. Добре, аз ще дам на пика. Не, трябва да намерим такава машина за купуване на това. На пика горе има такава машина. Друга да няма ли? Не. Има тук. Айде, аз отивам на там, на пика ще са много хора, бе. Тук със сигурност ще има някой. Казах ли, че съм загрел? Да, каза ми. 18 човека в стата, бе, тия много бързо измреха, бе. 4 човека са стакнати на едно место, какво чакаш? Аз взимам такова. За арсенал. Аз какви брони съм? Аз колко за... Аз имам 3 ключа за арсенала. Тук имам оптика 4 по сколко. Я викам... Долу до тук, че има арсенал. Той даже е наблизко. Добре. Това не го очакваше. Тук съм сигурен, че ще има някой да кемпи. 100%. Убеден съм. Няма да не са клетки. My friend, where are you going? Добре, да не са кашники. Няма и. Ти с колко са? 6. Ти гад така настигаш му. Ти за какъв мислиш за слава ракели? Не знам, сигурно 50. Тук има арсенал, я чакай да го отвориме. Я там на другия. Аз имам 3 арсенала, 3 ключа, братле. Мислиш, че ме интересува дали има смисъл или няма? Тук има 3 арсеналата. Няма смисъл, аз взех екипировка 3-то ниво. 4-то ниво... Аз съм отдавна съм с такова. Я да ти видим къде си. Къде е бай? Тя да видя дали има някой тук. Така, леко да крадна. Неколко килче. Да съм стъкнал. Кое файно? Да бе, аз това се чудя, много бързо нещо. Файно. Аз се оглеждам, ама нямат май кой знае какво. Аз отивам направо на арсенала, не знам за тебе. 9 човека. Мики, не мога да си толкова слаб. Аз гледам за арсенала, моето момче. Как се дъпна. Дай ми кара. Те. Той арсенал няма да бъде. Защото той вече... Той е вайлваше, ама ти не знам къде ти бе очите и не видя мапа. Аз съм минал по друг път, аз изобщо не съм гледал в тази посока. Мапа ще видиш и че видиш веднага, че ревайват. Тук е отворено. Чакай, дай да го отключи, че ми оставя един ключ от арсенала. Тук има някой, тук е чисто. Няма някой.
Типа, не заглаваш ли малко, на всеки арсенал да кемпат по 10 човека. Arsenal unlocked. Но имах, но не имаше 4, но не един. Аз знам, че има такива, къде имат план 4. Добре, тук няма нищо интересно, така че го блокирам. И аз викам да ходим да се крием в зоната, да ги чекалиме. Като чекали. 7 човека. И сега представяш ли си зоната изненаденица да се смени и да... Там, където играхме до преди малко Clash Squad. Това място там с къщичка. Сигурно. Да бе, това ще бати и скрама. Тук има арсенал, я да ида да проверя аз, да няма някой да И аз вече нямам ключове, така че само ти оставаш. Я имам някой да зариса. Как така си го вземе, аз го... Мале. Тук дали има някой? Де да знам. Ще я да видя. Я имам ли нещо, което ми трябва също с мен? За късмет ще я да проверя. Някой е минал тук вече. То на всеки... Повечето хора вече са умрели. Тук двама са били. Абе, той един човек ще може ли да успее да дойде в зоната изобщо? Защото аз си мисля, че той май няма и да успее да дойде. Зоната на дома ще иде да издропа кафе. Бегай. Да, както си помисли, той няма да успее да влезе. Малко деничък с 177, не съм доволен от себе си. Гранд Ентрен, ремонт, имам поне значка, че съм елиминирал противник още в началото на играта, окей. Опа, аз намерих нещо. Какво намери? Тука пак има хора, бе, брат. Как така пак при нас ще има хора? Браво. Тук се стега, че намерих това. Вау, намерих е батата по това. Не, това го изсвърдам. Да се опитам, убили с шурикените. Брат, какви са тия бухуци, къде намирам, бе? Ама не! Аре, лами по-близко. Лами по-близко, виж какво ще направя. О, дай ми го това лутпекер. Айде. Къде си сега? Ха-ха, трябва ми калашник, че да знаете по това оръжие. Спеш. И аз ми трябва да смяна, защото ми дава някакъв букук тук. Добре го е, не го пукнат калашника. Допреди има пукнати калашници, само няма нито един калашник. Нека тая работа. Тук няма нищо. Това ли си да мъжи така? Че, къде са тия калашници, бе? За какво ти е толкова много калашник? Имам по-добри оръжия. Защото съм добър с него отдалече. Гледай, няма нито един пукнат калашник. Да, бизони. Кога има калашници, кога не ти тя калашници, кога ще има?
Ма колатите няма да има. Каква е работа? От това съм се на помпи, като ти ми приказвай ми. Аз не мога... Аз съм по-на... Ауей на тултика. Се оправиш? Лаптоп, бе. Ще го на мен. Били го. Убий го. Той с Kingfisher човека тръгнал да ме бие. Resources here. Отбелязах мага по някаква странна причина. Какво е това? Искаш ли маг 10-ка? Я да те питам, че вече си... И лутпекер не ми трябва. Окей. Ого. Wipeout. Аре, изчезай, бе. 50-ка има тук, ако ти трябва. Resources И here. бизон. Ама аз няма снайпер, тъй че... 5.90. 5.90. Беше Да. 5.90. Там на... Там. И пак имаше някой на арсенала кемпи. Да кемпи. Има калашчинки 50-ка, ама дали да го вземам, не знам. Има мак 10-ка червена. То път я вземам вече. Няма да я вземам, защото има. Ако искаш да вземи мак 10-ката и това не знам кое е първото. Има и АП. Ама не е червена. Бира някакви патрони. За това суперметки мога да взема. Go for the arsenal. Много си гера. За арсенала. Ники. От Коснару какво сме скубали се? Оха, старт бил, да. Тук има ли нещо интересно на този арсенал? Има... Кой имаше мак 10-ка червена и... АВП и... не знам, някакво друго режим. Виж, ела тук. Чакай малко да изгледа, не знам. Виж, ела. Я. Ти ще го париш, виж. Има, това е добро оръжие за далечен бой. Това е. Това е добро оръжие за далечен бой. Аз ще пазя другото. Вау, тук има добри оръжия за далечен бой. Аз ще го Arsenal unlocked. Само ми трябва и опция, бе. Че нямам никаква опция. Мак 10-ката на кой лева е? 3 лева. Пак върши работа. Това изведете на... не знам, последно ниво. Дето е жълта, първи. Айде. Айде, дори ме на тази къде видим. Ох! Добре, готово. Препарирахме готово. Я да видя... Понял. Опа, готово. Добре, аз взех хубаво. Тук. Не, по-градко. Аз предлагам цяло вече да се криеме повече. В смисъл, зоната сме... Те червено за взиме го. Аз съм носи от пекер. Какво да правя? От пекер, не знам, по принцип от пекер съм задавал, че е по-силно тези дето, ама точно ти си говориш. Да правим. Ще го отворя да видя, ако макс левел ще го взема, ако не, няма го силно. Добре. Опа, да, макс. Вземам го. Добре. Да пушиме. Те запушиме. Аз съм запушил един иск. Има снайпер. Не знам, то път ще пропусна. Ще пропусна с АВП-то да игра този път. В смисъл, не е толкова трудно, ама последните два пъти играх с АВП и не ми хареса, не ми вървеше нещо. Дай да се скриме в някоя къща, да знам, нека да се скриме да чакам от засада.
Като чекали. Да. Има хангар тук много. Той аз ще я проверя там. Мога да има някой. Опа! До зоната ще ги принудя да дойдат. Помощ. Wipeout. Абе, аз бе. Това си мамата. Бати хозговия тип. Бетовен. Бетовен. Ги преш, бе. Да бе. О, Чай вземат кур. и тук имат тежък снайпер. Басия раб. Сега Я играта куба. ми за трупа с снайпери, аре. Къс снайпер? Най-тежкия, най-добрия. Къде е? Е, до кутията. От бункъри? Да. Да, видя, аз съм игра с него. Е, ако искаш го вземи, това е най-добрия снайпер. Не искам да ставам това, че някой мога го вземе, защото е на макс лева. Добре. И ще стане манджи с год, после като го взема някой. Да, зарежи. Тук е чисто. Знаеш какво ще си държа постоянно включено оръжието. Чисто е. Виждам нещо червено, 3 червени май виждам, да. Ости ги, Две червени. Даже са много хубави. Гроза има червена човек. Е, то добре има 2 червена гроза, ама ние нямаме ключ. Така. О, да. Две хубави оръжия има. Ох, нещо То дойде некъде от тук. Виж другото. Да, аз ти казвам да ги оставиш, защото... Обаче той не е сам. Има още един от отбора му. Ама къде е, не знам. Да, защото ще ти изпише Wipeout, Team Wipeout. Ако... Да, иначе... Аз стана ног. Ела да се скриме в това вулкан и какво ли е това тук, де да знам. Тя да се хилна. Тук гледай как дроп има. Къде? Бая тежък дроп. Има трогон. Има скар на първо ниво. Има броня на 5 лева тук. Аз имам на 4. Вече. Ама на 5 лева броня. На 5 левел броня ли? Да, е там, оранжевото е там. Е тук. Аз имам така как. И така броня. Внимавайте, но че там имаше човек. Enemy spotted. На мост има някой. Вече няма. Браво. Видях го е телевизор. Изчезва. Това умре. Enemy spotted. Ох, стига бе. Или изчезна, или го уби. Май го убих. Не, ето го. Wipeout. Добре ли? Да, отстранени са. Ние бехме тук. Неков иска да ми бъде приятел. Видели, взема ли снайпер, аз си печелим. Да, но ама има още двама човека. Предлагам ти да се скриме някъде. Няма къщи, дай да се скриме. На байра, ето го, на байра. На байра Ники горе. Къде? Там, горе, зад камика. Не го виждам.
За го оцеля. Там точно. Отзади. Ето го. Виждам от дърветата. Стълбоника му е дет. Ето го горе. Мръхнах ти. Готово. Айде, готово. Най-накрая. Печелям. Да, браво и... И така хора, това ще е от днешното видео. Ако на вас това ви е харесало и искате още такива, може да оставите един лайк нагоре, да се абонирате с камбана и да споделите, за да се разраства канала. Аз бях Ники от Black Knight и ще се видим следващия път. До тогава!